Здравейте и добре дошли отново в моят канал. Дори не знам как да започна. 2025 е, така че честита нова година на всички. Надявам се, че все още има някой в този канал. Решила съм, че 2025 ще е годината, в която ще започна да снимам отново влогове. За тези, които не ме познават, здравейте! Аз съм Вили и много се радвам, че гледате това видео. Сигурна съм, че ще ми е много трудно. Загубила съм тренинг за влоговане и надявам се, че бързо ще се върна във форма. Предстои ни едно много голямо пътуване. Затова ви взимам директно с мен. Ще ви разказвам така в движение какво се случва с нас. Първата ни спирка ще бъде в Будапеща. Това е първата ни цел. За момента съм до никъде с багажа. Имаме си котка, навсякъде е пълен хаос. Опитвам се да събера багажа. Пътуването ни ще бъде доста дълго, затова се чудя откъде да започна. Мисля първо да подредя дрехите и след това ще се захвана с правенето на някаква храна за изпът. Да? Няма да му даваш да влиза в тоалетната. Андрей междувременно се опитва да се разболее, така че пътуването не тръгва по ноти. Ето това съм приготвила, ще направя сандвичи, взела съм снаксове, взела съм бисквити и всякакви неща. И да, хайде да оправяме багаж. Андрей каза, че в Латвия е минус 10. Така че дрехите, които ще подготвя, са по-скоро пуловери и по-дебели неща. Надявам се, че куфара ще ни стигне, защото ще пътуваме с колата на майка ми. Нашата кола от последния месец и половина има постоянно някакви проблеми. Сменяхме съединител. Оказа се, че трябва да рециклираме турбината. Въобще не знам много за какво говоря. Колите са ми пълна Индия. Но да, ще пътуваме с майка ми колата. И тя е доста по-малка. Багажника е много по-малък от нашия. Ще трябва да намалим багажа. Но да, сега ще наредя всичко тук, каквото съм си решила, че ще взимам. И вече, ако не ми стигне мястото, ще го мисля. Още не съм решила даже с какво ще пътувам. Искам хем да ми е удобно, хем да ми е топло. Все пак ни предстоят около 8-9 часа път. Супер развълнувано ми е за пътуването. Ще минем все пак през цяла Европа. Но да, връщам се към багажа. Взела съм ти чорапи. Видя ли ги? По принцип единственото нещо, което гладя, са униформите ми за работа, но тия дънки са супер измачкани и не седят хубаво въобще. Ще направя няколко сандвича и сме готови с багажа. Естествено най-важното е документите. Документите на колата, нашите документи, паспорти и да, ще се видим утре. Добро утро, че са 4 без 5. Ние се подготвяме да тръгваме. Всъщност не се подготвяме много да тръгваме, имаме още време. Малко да се приведем във вид. И да потегляме по пътищата. Багажа ние все едно се изнасяме. Сега ще събудим Виктория. Викито! Трябва да ставаш, зайче. Добро утро! Часа е 5. Да видим как ще се движим, кога ще стигнем на границата и въобще откъде ще минаваме. Морж. Мозък. Да, мозъка нещо. Морските радеж. Ти сещаш? Мишка! Помощ от приятел.
Какво? Не е мишка. И не е морски търлеж. Мечка. Мечка! Пусна! Спираме да се сменяме. Къде тук е това? Да, Газпром. Макаме. Сигурно са обедна почивка. Нали? Много това. Айде, минавайте ми. Настроението ми в момента. Като постоянен клиент. На сръбската граница сме и вече от 30 минути сигурно чакаме. Местиме се единствено, когато някой се откаже да чака на колоната. Аз се надявах, че ще имаме време за чай, за кафе, за ресторант, за разходка. Да, за бал, за опера, за концерт. После дискотека, бар. Добре звучи, нали? Все още сме на сръбската граница. От 3 часа и половина висим. Работи само едно гише. Може ли такова нещо? Най-накрая минахме сръбската граница и в момента сме в Унгария. Откарахме си едни хубави 4 часа на границата. Но сега сме обнадеждени, че ще пристигнем все пак. Откарахме си. Аз имах планове днес да се разходим хубаво из Будапеща, защото по принцип трябваше да пристигнем около 1-2 часа. В момента е 4. Ние още пътуваме. Така че ще си направим разходка със сигурност, но едва ли ще е това, което аз си представя. Ейте. Пет. Сега трябва да намериме кода. Отвори. Ето ни е стаичката. Много е симпатична. Ето ни нас мръзнали. Ох, сега ще се оправим малко, ще се стоплим и ще ходим да вечеряме някъде, защото деня беше много дълъг. Отиваме на вечеря. Сега ще видим какво местенце сме си харесали за вечеря. Много сладко. Мамо, не забелязайте, че Рано сме станали. Днес трябва да пристигнем в Закопане, мисля, че се казва, което е полски курорт с някакви дървени къщички. И да, сега ще го видим как ще е. Като пристигнем. Имаме 5 часа път до там. И да. Аутфита днес. Едни широки дънки. Супер готините. Много си ги харесва. Ето ги. И отгоре ще си сложа един пуловер, защото навънка е супер студено. Ето го. И той ми е супер любим, защото е много цветен. И да, това ще ми е
аутфитчето за днес. Как се казва? Right. Right, left or right? С Вики отиваме да проверим дали има места за хапване. Да. Изглежда супер яко. Да видим дали има места. Намерихме си маса, седнали сме и чакаме Андрей, той паркира в момента, защото е малко сложно с паркингите. И мястото се оказа много готино, точно каквото е и в интернет. Вижте колко е зелено. Много е яко. Просто има яйца Бенедикт. О, мерси! Андрей ни даде водичка и сега ходи да зарежда и взе на Вики изненада. Вики, покажи! Вики си има от различните държави малки такива животинки. Колекционира си ги, има от Италия и на всякакви, да, и от Англия има. Как се казва? Казва се хитър. Я, може ли да го видя? Ето го малкият хитър, вижте го какъв е сладък. Прилитя малко на хамстърче. Мини хамстърче. Ето. Спряли сме минахме някакво село Гот. Не знаех, че има такова село. Много интересно. И сега заредихме и ще ходим... На къде сме тръгнали всъщност? Към границата с Словакия. Трябва да минем първо границата с Словакия, после ще минем границата с Полша. Зимна обстановка навън. Много яко вали сняг. Словашки къщи. Ето. Това трябва да е някъде тук. Да, ето Полша само знак сега. Няма граница. Да. Стигнахме до границата, т.е. няма граница. Има само знак, че влизаме в Полша. Ето я. Границата. Супер, какво? Такива граници искаме. Само да ни върви на такива граници. Остава 19 км. 40 минути. Беше една минута и... Пеша ли го дават или как? Не знам и аз. Ох, не мога. Тръвчето нещо даде газ. Ето. Ето. Много яки къщи, нали? Той вътре така изглежда. Така ли? Да. Той е цяло дърво. Много яко. Ето виж. Ето ни е къщичката. Много те боли. Вики! Какво става сега? Боли ме. Сега ще си легнеш и всичко ще ти мине. Значи всичко е точно. Кой звъни сега? Пише ключа на вратата. Да. Ето го апартамента. Да. Чакай да вземем ключа. Светваме. Вау! Как я ви кушито? Айде звъним на бабчета. Ако и тримата се качиме, не знам. И какво викате сега? Другата къща била по-хубава. Май тази по-хубава. Виж.
Вау! Много е яко. Тук има стена. По-добре И да хоп. видиш. Викито нещо я заболя от едната страна при гърдичките. И дадахме малко на Руфенче, че нещо се притеснихме и двамата с Андрей. Звъняхме наляво надясно да видим какво е. И сега ма е по-добре. Нали, Зайти? Wi-Fi? Ето го. Резиденция Скибовски. Това сме ние. Що ли си пусна нея? Сигурно от коланчето, според мен. Че съм го дърпала. Докато си спала. Понеже Вики не се чувстваше много комфортно, решихме, че ще отложим излизането. Въобще нещо не ни е тръгнало на излизане. Обаче много хубаво. Какво? Обаче много хубаво къща. Обаче къщата е страхотна. После имаме една идея даже за снимка, за видео. Няма значение да е, да. Ходих до магазина. Сега ще е. Ходих до магазина да взема разни неща и ще си готвим в къщи. Не може да избягам от това готвене аз. Се готва някъде. Та така, взела съм кремвирши. Моите хора много обичат кремвирши. Кучешка радост. Взела съм яйца и някакво сирене с чесън и парсли и магданоз. Взела съм някакво филе, сметана за салата. Ще си направим салата. Взела съм и кускус, така че ще ядем кускус с масло и кремвирши. Ще направим салатка и съм взела един хляб. Ето го, супер мекичък. Така че сега малко почвам да готвя. И така, сега отивам да видя супер якото нещо и се връщам. Готвим. Какво ще готвим? Тези хора, кой е собственик на това? Какво? Те живеят на пърташ. Те живеят тук, нали? Да. Ето, под нас. Що? Поздравиха ли те? Не. Защото аз съм яко наследих като... Това става стоки. Като... И сол не съм взела. Най-важното. Без сол, нали пак ще ядем? Ох, боже. В тия малки хора не помня. О, сол! Сол е. Сипваме си водата. Това кускус поне става много бързо. 10 минути и сме готови. Добре, го похлопваме да се задуши. Нещо не прецених количеството на кускуса, направо целият пакет го сложих. Когато си гладен, не трябва да се пазарува и не трябва да се готви явно, защото правиш някакви нереални количества, които със сигурност няма да изядеш, но няма значение да. Да хапнем малко нормална храна, да си хапнем малко, защото тези дни сме само на сандвичи. Днеска казах на Андрей, казах ли ти да седнем да ядеме супа, ти не бързаме, за да може да разгледаме града. Супер го разгледахме града, просто нямам думи. Видяхме супермаркет. Между другото, къщата е супер оборудвана. Явно е направена като за семейство, според мене. Идват тук да си карат ските и да си готвят и да си се чувстват супер. Много е добре, има мялна, има абсолютно всичко има, само пералня няма. Само, че яйцата ще станат утре, може би. 10 яйца на този ден. Между другото, Андрей ми се подиграва. Сигурно цялото пътуване, защото като обръщах пари, аз ви разказах, че нищо не работеше. И като обръщах пари явно в бързината или не знам, по-скоро съм останала с грешно впечатление, че ще минаваме през Чехия. А ние въобще няма да минаваме през Чехия, то не ни е на път. И съм обърнала чешки пари. Вместо да обърна... Какви пари нямахме? Унгарски пари нямахме. Унгарски, да. Аз съм обърнала чешки. Ами по-добре от сандвичи, какво да ви кажа? Не е супа, но... Е, много по-добре сандвичи. Да.
Салат. Да, ти какво имаш на главата? Аз обработвам влога, между другото. Дай. Искам да... Може аз малко да поддържа камера? Похолямчо. Или кой беше този? Хитърчо. Хитър. Те си е хитър. Ние чакаме да ни отговорят. Мислим да ползваме сауната. И джакузито. За мен. Джакузи! Готови ли сме? За сауна и за джакузи? Не. Готови сме. So, we're gonna use the sauna. Do we have to bring the cash? The fee? Не да ти направя плитка. Пробай. Много ти е малко да. Е до тук поне. Е до тук. Да хубаво. Да къде? До тук. Е Но до това тук. ще поде. Виктория се опитва да направи плитка на брадата на Андрей. Отиваме на сауна, която се намира навън. Андрей не е много впечатлен от моята идея. Аз впечатлен да съм. Той се притеснява за Виктория, но те с мама ходят постоянно на басейн. Навън. Така че спокойно. Всичко ще е точно. Хайде. Ще оставим отключено, нали? Или? Не. Навън е сняг, отворено е и ние сме вътре. Ето ги, моите хора. Ето е сауната, а навън е сняг. Носех си чура. Искате ли да ви кажа колко е часа? 9. Отвико си. Ехо. Спокойно. Той нарочно така, за да не ти излиза нищо. Е сега като един пакет. Сега е време да се изкъпем и да си лягаме. Ще се видим утре.